80-20 в живота на хората, кой не носи, кои 20% от хората около нас не носят 80% от стреса. Това е много интересно прилагане на 80-20 принципа на Парето, защото в момента, ако наистина се загледаш и анализираш ситуацията, ще видиш, че има и определени хора, които наистина създават огромната част от нашия стрес, нашите нерви, нашето неразположение. Може да бъдат и близки хора, могат да бъдат и роднини, могат да бъдат колеги, но те обикновено разговорите с тях и комуникация с тях са много тежки, много трудни и ние обикновено казваме, той ми е колега, той ми е приятел, той ми е брат, той ми е син, той ми е майка, леля, чичо и няма как да затворя вратите пред него, макар че това изисква да си поставиш определени граници, за отношенията и да имаш много по-малко контакти с тези хора. Сега аз много харесвам да давам този пример. В Америка винаги на Коледа се събират цялото семейство на едно място и пътуват от 1000, 2, 3, 5000 км да се срещнат. Аз го тълкувам по един интересен начин, че със семейство обикновено имаш повече скандали, повече такива стари томаховки затворени и хората казват, добре, един ден ще го деля за това, но това ще бъде деня за цялата година. През другото време ще общувам само с хора, с които ми създават положителни емоции. И не казвам, че трябва да избягаш роднините си, но трябва да избягаш задължително близки и познати, които създават напрежение и принципа на Парето това го казва. 20% от твоите контакти, примерно на 10 човека, 2 човека, създават 80% от проблемите, които имаш в живота си или напрежението, което имаш и просто трябва да сложиш дистанция, трябва да сложиш някакви рамки, в които казваш до тук говорим, до тук правим. Примерно, аз с дъщеря ми, примерно, влизаме много в психологически разговори и, примерно, вече съм се опитал да наложа принципа, да казвам, нека да не говорим за психология, говорим само за даден проект, който обсъждаме, защото психологията има психолози, нека да ни вземем хляба. Не, че отказвам разговор с баща и дъщеря, но когато влезем на 95% на психология, това ставаме неефективни и двамата и влизаме в едни конфликти, които, нали, различни гледни точки, които не е правилно да работи по този начин. Кои са тези 20% от хората около теб, които ти създават 80% от стреса, нервите и неразположението? Ако ги откриеш, ако ги насочиш, ще имаш много по-вече време, за да отделиш внимание на другите емоции, които са щастието, удоволствието от живота, удоволствието от работата и да насочиш това внимание. Добре, да спрем до тук и ще продължим в следващия епизод. Идеята е всеки епизод да бъде много кратък, само за да го загатна и оттам нататък продължаваме да правим анализи чрез коментари отдолу и чрез гости на тази тема, за да може един гостин да дойде, да може да чуе 2-3 изречения, в каква посока да се подготви и да каже, защото всеки има мнение по дадения въпрос. Добре, спираме го до тук. Благодарим.